Здравейте от Прим! В това видео ще ви представя новата функционалност AI Recognition за автоматично разпознаване и импорт на разходни фактури с помощта на изкуствен интелект. Вместо ръчно да въвеждате данните от всяка фактура, можете да качите снимка, PDF документ или zip архив. Системата автоматично разпознава съдържанието, извлича необходимата информация и създава разходна фактура в системата. Функционалността все още е в процес на активно разработване и тестване. Поради това е възможно част от възможностите, интерфейсът и начина на работа да бъдат подобрявани и разширявани в следващите версии. Нека настроим и разгледаме как работи AI Recognition към настоящия момент. Първо, трябва да включим интеграцията и да я настроим. Отиваме в администрация, системи за интеграция и добавяме нова система от бутона в хедъра вдясно. От списъка избираме Recognition Expense Invoice AI за тип на системата, работна среда и започваме с основните настройки. Първият важен параметър е процент. След всяко разпознаване, изкуственият интелект определя процент на увереност, който показва доколко разпознатите данни са надеждни. Тук задаваме минималния процент, който ще бъде използван като граница между автоматично обработените документи и тези, които трябва да бъдат проверени. След това определяме кой статус да се прилага за документи с процент под и над зададената стойност. Този статус на документа трябва да го създадем от меню Финанси, настройки Финанси статуси на разходни фактури. Може да отворите менюто в друг таб, паралелно с работата ни досега. Тук се създават и управляват клиентските статуси, които могат да бъдат присвоявани на разходните фактури, като те нямат общо с системните такива – анулирана, приключена, активна. Създаваме нов статус от бутона вдясно. Първото поле е ID. Това е вътрешният идентификатор на статуса. Той трябва да бъде уникален и е препоръчително да не бъде променян след създаването му. Следва полето име. Това е текстът, който потребителите ще виждат в системата при работа с документите. Полето позиция определя реда, в който статусите ще се показват в списъците и падащите менюта. Статусите с по-малка стойност се визуализират по-напред. След това избираме цвят. Цветът няма отношение към логиката на обработката, но улеснява визуалното разграничаване на различните статуси и позволява още с един поглед да се ориентираме в състоянието на документа. В примера ще създадем два статуса. Първият е за преглед. Той ще се използва за фактурите, при които изкуственият интелект е отчел по-ниска степен на увереност и е необходима последваща проверка от потребител. След това създаваме статус «Разпознати». Този статус ще бъде използван за документите, които са разпознати с висока степен и не изискват допълнителна обработка. Вие може да въведете такива имена на статуси, които намерите за добре. След като необходимите статуси са създадени, можем да преминем към конфигурацията на системата за интеграция в другия таб. Стигнахме до това да изберем статус за над и под или равен на определения в горното поле процент. При необходимост можем да попълните и текст за вътрешно описание за фактурите, импортирани по този начин. В секцията «Роли за уведомяване» определяме кои потребители да получават системни известия след приключване на обработката. Следват настройки за импорт от имейл, част от функционалността, която все още развиваме. AI Recognition позволява фактурите да бъдат обработвани и автоматично от електронна поща, като в определена папка или отделен мейл. За това AI ще прочита непрочетените писма и ще вкарва документите от тях автоматично в системата на определен период от време. След активиране на настройките за имейл могат да бъдат въведени необходимите параметри за връзка с пощенската кутия, IMAP сервер, порт, потребител, парола и папката, която системата ще следи за нови документи. Подробната конфигурация на тази функционалност ще бъде разгледана в отделно видео. След като всички настройки са готови, ги записваме и можем да преминем към работа. Отваряме меню Финанси, Разходи. В хедъра вече е наличен бутонът за качване на фактури AI. Избираме го, за да отворим прозореца за автоматично разпознаване. Можем да изберем по какъв начин ще бъдат подадени документите за обработка. Функционалността поддържа 3 начина на импорт. Първият е чрез изображение с качване на снимки през компютъра или ако работите през телефон, директно стартира камерата, за да снимате фактурата.
Вторият е чрез PDF файл или zip архив. А третият е чрез електронна поща, когато предварително е конфигуриран автоматичният импорт. В този пример ще започнем с обработка на изображения. Избираме изображение. След това добавяме една или повече снимки на разходни фактури. След като файловете бъдат качени, потвърждаваме операцията. От този момент системата започва обработката. Първо се извършва OCR – разпознаване, при което текстът се извлича от изображенията. След това получената информация се анализира от изкуствения интелект. AI автоматично разпознава основните реквизити на документа, включително доставчик, номер и дата на фактурата, валута, данъчни стойности, редове, количества и цени. По време на обработката се визуализира индикатор за напредъка. В зависимост от броя документи и тяхната сложност, обработката може да отнеме различно време. След приключване на обработката, системата показва резултата. В първата секция виждаме успешно създадените фактури. За всяка фактура са показани нейният номер, дата, доставчик, сума и валута. Виждаме също така процента на разпознаваемост, който AI е определил за конкретния документ. На база на предварително зададения праг, системата автоматично е приложила съответния статус. При необходимост можем директно да отворим създадената разходна фактура с инфобутона, който води до досието й. Ако е необходимо, всички автоматично попълнени данни могат да бъдат редактирани преди документът да бъде окончателно обработен. Следващият пример показва работа с PDF файл. Отново избираме бутонът за качване на фактура AI. Този път посочваме тип файл, избираме PDF документите и стартираме обработката. Всеки PDF файл се обработва като една разходна фактура. Ако документът съдържа няколко страници, всички те се анализират заедно, което позволява коректно разпознаване на многостранични фактури. След приключване на обработката, резултатът се визуализира по същия начин, както при изображенията. Системата позволява и едновременно обработване на голям брой фактури в архив. За да качим zip файл, отново избираме файл, но този път зареждаме zip архив. Докато обработката е активна, системата показва текущия напредък. След приключването й се визуализира резултат за всички създадени документи. Преди създаването на всяка разходна фактура, системата извършва серия от автоматични проверки. Проверява се дали вече не съществува документ със същия номер от същия доставчик и необходимите фирмени данни. Ако някоя фактура не премине успешно проверките, това не прекъсва обработката на останалите документи. Всички успешно разпознати фактури се създават, а проблемните се показват отделно за допълнителна обработка.